Тази лазерна показалка е незаменим инструмент за всяко домакинство. В днешния свят на нарастващи нива на престъпност, тя осигурява сигурност. Разработена от известни криминолози, тази лазерна показалка използва немска военна високомощна лазерна технология, за да защити живота и имуществото ви. Тя се гордее с изключителна производителност. Лъчът може мигновено да реже метал, пластмаса и дърво, и дори да запалва пламъци. Максималният й обхват достига 900 метра, а моментната й температура може да достигне 1000 градуса по Целзий, произвеждайки искри. Тя притежава удивителна режеща мощност, може да се активира без горелка и може да се използва за прецизно заваряване и гравиране, дори прониквайки през 5 слоя желязо. Тази лазерна показалка е с големи размери и висока енергия на лъча, която може да разсее заплахите при спешни случаи. И да изпраща сигнали за бедствие, осигурявайки спокойствие по време на пътуване. Тя е оборудвана с батерия с висок капацитет, която трябва да се зарежда само веднъж месечно и няма да прегрее дори след 3 часа непрекъсната употреба. Той е също така прахо и водоустойчив, което го прави използваем в различни тежки условия. Независимо дали става въпрос за деликатно боравене, разхлабване на винтове при ремонт на автомобили или ремонт на селски огради, този лазерен показалец може да се справи с всичко с лекота. Нека стане пазител на вашето семейство.